Добър ден и добре дошли в Гран При България, актуалните теми и коментари от Формула 1. Днес ще говорим за първата и втората тренировка в Бахрейн и за старта на сезона, както и за колите и за детайлите, които някои отбори донесоха. Основно ще се фокусираме върху новото предно окачване на Мерцедес и тяхната система, която за първи път виждаме и която никой друг отбор няма. Също така ще говорим и за Формула 3 и за представянето на Никола Цолов. Да започнем с Формула 3 и с представянето на нашия човек Никола Цолов. Той се квалифицира на 11-то място, като това, според мен поне, е стъпка напред спрямо миналата година, където винаги, или поне през повечето време, беше в дъното на колоната. На половин секунда от пол позицията, което за Формула 3 е много, тъй като всички коли са малко или много еднакви. Макар и да съм го наблюдавал доста дълго време вече, още от испанската Формула 4, трудно ми е да преценя дали неговата сила по-скоро е в квалификация или в състезанието. Да се надяваме утре да е по-силен и с малко късмет и с добро състезание теоретично може и да влезне в точките и да вземе някоя точка. По принцип, според мен за дългосрочната цел Формула 1 са нужни по-добри резултати, но за сега това не е лош старт на сезона. Така, да преминем към Мерцедес и техния технически трик. Те въведоха нещо иновативно във Формула 1, което до сега не беше виждано, и това е антидайв система. Сега моите технически способности са минимални и малко трудно ще е да го обясня точно, но ще ви покажа няколко снимки, за да може да видите какво представлява. Това е един вид нещо от сорта на колона, която може да се мести и по този начин се мести предния лост, който държи предното окачване на колата, без да се сменя шасито, защото преди този лост се е държал твърдо в шасито и няма как да го сменяш по този начин, докато с тази нова система предния лост и по този начин и окачването могат да се променят много по-лесно и то между сесии, т.е. между свободна тренировка и квалификация или дори между квалификация и състезание, разбира се, ако нарушиш парк ферме правилото. Т.е. правилото на закрития парк, и според мен поне, или доколкото съм информиран, тази настройка, ако се прави, ще има наказания, защото ще се тълкува като нормална друга промяна на настройките на колата. Мерцедес през втората тренировка бяха най-бързи, като Луис Хамилтън завърши на първо място, а Джордж Ръсел малко след него на второ място. Втората тренировка цяло винаги е по-репрезентативна, защото кондициите на пистата са много по-близки до тези в квалификацията и след това в състезанието. Все пак аз не бих се превъзхвалвал с тези резултати, тъй като според мен лично Red Bull от една страна имат доста по-добро темпо в дълга серия от обиколки. Това може да се види в данните, които в момента ви показвам. А от друга страна и те със сигурност не са на 100% на мотора си, т.е. могат да вдигнат още малко темпото. Все пак това е позитивна новина, тъй като поне в квалификацията може да имаме битка за първата и втората редица на старта в събота. Ако сте се чудили защо това състезание е в събота и всичко се мести един ден по-напред, т.е. от четвъртък тръгва петък и събота, вместо нормално петък, събота, неделя, това е заради мюсюлманския празник Рамадан, тъй като тогава мюсюлманите постят. Те явно това започва в неделя и по някакъв начин, тъй като и Бахрейн е мюсюлманска държава, са се договорили да започва състезанието да се проведе в събота. За мен това, честно казано, не е много голям проблем, тъй като сесиите са вечер, т.е. няма проблем. Разбира се, ако беше нормален състезателен уикенд, нещата щяха да са по-рано и щяхме да имаме проблем, примерно да гледаме квалификацията в петък.
Утре ще анализираме резултатите от квалификацията и също така ще се занимаваме с скандалите около Кристиан Хорнер, шефа на Red Bull, тъй като там наистина се събраха много неща и за тях искам отделно така да си оставя време да поговорим детайлно какво точно се случва. Срещу него имаше жалби за сексуален тормоз или за там непристойно държание, какви ли не други неща се случиха, но за това ще говорим утре. Благодаря за гледането, това беше всичко от Гран При България за днес и приятно гледане на новия сезон на Формула 1.